Почти 13 000 тона фалшиво сирене са произведени в България и продадени през 2024 година, според данните на Министерството на земеделието и храните. Има произведено за 2024 година 13 000 тона. 13 000 тона официално, нали? Така? Фалшиво сирене или общо взето млечни продукти. А неофициално било 3 пъти повече. Това го казват там по новините. Да, това е официално обявено. И аз какво да кажа? Ето виж, ние до сега говорихме точно това, да. И те изкараха. Една част от... А ти представяш това е за 24-та? Предишни години. Значи, откъде идват проблемите на здравословните проблеми на хората? Точно това е, от храните. От храните? Така, първо унищожиха селското стопанство. И оттам вече тръгна надолу. Що фактически няма никаква регулация и регулацията трябва ние да се направим, просто като наистина не ги купуваме тези млечни продукти. Така. Трябва да купуват от тия, които... В кавички млечни. Да, където гледат животни по града. Идваше на времето тук, купувахме мляко. Той човека директно се продаваше, защото те не ти помагат за развитието на селското стопанство. Какво ти помагат в развитието на селското? Те гледат да те убият физически, да те елиминират. Тук примера с тия овце там. Да? Така. Те като унищожат овцете и унищожават и човека. Защото той вече не вижда, той цяло поколение наред само с това се занимавали и децата и семейството там. Сега мисля, че тук трябва да се хванат тия едрите носители. И в България имало 30 такива производителя, които произвеждали това от сирене. Да. Че за тях се не го правят това? Не. И това било извън всякакви норми, разбираш това нещо? Да. Значи те слагали 50% вода и другите 50% били някаква кокосово масло, палмово масло, отрова слагат в някакви отцветители някакви такива, които подобяват цвета белия. Това е. Някакви есенции, работи, но няма, даже и сухо мляко не слагат. Сухо мляко той иска такова. Да, представяш колко тънко е. С сухо мляко храниха овцете на времето. Значи направите сметка, в текизето сухо мляко им носиха пакети, сухо. Значи такова, дето може и ти да го консумираш. Значи фактически от храните се получават тези болести. Точно с храната, да. Задръстване, холестероли. Да, това е, което го говорихме. А ние от недейте аз ще сланина и такива работи. Да. Има си цели академици, от едно време имам пак книги, които казват, че трябва да се консумира малко сланина, малкото тя е необходима за организма. Отивате на пазар и си купувате домашна сланина. Малко, не да е... Всичко, което е домашно е за предпочитане. За предпочитане. Отколкото големите вериги и с тези промоции, просто съкръщаваме живота. Да. И не взимат парите и се съкръщаваме живота. И живееме, що горе, така здрави да сме, да се радваме малко от малко. Ние през цялото това време сме болни, ходим по доктори, се даваме парите и накрая си заминаваме безславно. Точно така е. И затова трябва да има... Там трябва да се наблегне, ние да говорят там. Да говорят такива глупости. Кое е хубаво, кое е лошо. Отнемат вниманието с други проблеми, отнемат и от другия край троят. Това е престъпление. Аз стигаме до извода, че... Да, парите заслепяват ги. Парите ги заслепяват. Хората с много пари не мислят единствено само за тях си. И хората без пари също не мислят, а мислят само за оцеляване. За мига, за деня. А пък имаше... И двата случая не са мисли. Някаква журналистка имаше преди години, 90-те години да я слушах. Говореше, че богатите хора правили там благоденствието и такива работи. Някой от тях, като Стойчо Марчев тук. Нали, човек е починал преди 1944 година. Това е тази книга, ли ти в случая? Я покажи да видиш. Да, ще да я покажа, ето. Ама тя отделно трябва, да не е само за храните. Я покажи я така да я видим само. Да. Какво пише сега? Справочник на... Окръжната партийна конференция на делегат. Така. Февруари 1984 година подлежи на връщане. Точно дето говорих. Само, че тя попадна при мен. С две думи, какво пише вътре? Така, какво пише? Ей, го се.
Пише население. В Хасково имаше ЕГОС. Територията и пише и населението е 110 482 човека. Това за човека. 84-та Да, година. в този период. Да, Димитровград колко е? Димитровград е 76 881, как са го такова, Да. да един така. Свиленград Може да има- 25, Любимец 13, Да, Симеонград точно така. 12, Стамболово 11, Минерални бани колко? 7. Минерални бани 7000. Маджарово 4. Така, население на Не сме паднали доста. Хасковски окръг, виж колко е тук, за другите градове има отделно. Ама има ли я в книжката? Тук не, тук е за тук. Тук е само за Хасково. И най-различни има план, такива работи. Има колко овце има, Да. колко мляко, овце, тъй сега няма и овце. Няма нищо. Няма, Виж и сега. крави няма. Значи, какво е като... Това го показваме, книжката я показвам, защото има някои говорят глупости, защото не знаят. И някои викат, че знаят, ама нищо не знаят. Нали? А пък тук е го документа, так вадят и мога да изкарам всичкото едно по едно да ги гледат. Макар че е в миналото. Те гледат време да мине. Точно това е, време да мине. И като мине времето, да се забрави така, какво става, къде е. И точно тук е разковничето в... Добре, Те- какво да правят хората тук нататък? Виж сега, Ами, това нека официално излиза сега. Айде, ние че сме заблудени. За храните заблудени, специално обаче трябва да търсят или те сами, ако могат да се гледат, или пък по селата, които има по-млади хора, които гледат, защото старите, че какво да гледат, нали? От тях да си... Абе, с две думи да не купуваме млечни продукти. Ами да, аз лично От големите вериги. аз вече 2 години изобщо сирене и мляко, аз го усетих веднага. Ти тогава ще си го сетя. Аз го усетих още като отвориха Кауфланта. Ма това от Още години, тогава, бе. години, верете това. усетих го още тогава към това, не е както трябва. Това се натрупа в организма и няма Да. изчистване. Там проблемите. Ами няма, че го усещаш много лесно. Много просто ще го обясня. Няма сила. Това е. Ядеш, Дори пък и няма млад човек сила. да се няма сила. Храни се, пък няма сила. Това се усеща веднага. При хубава храна, ти ще вървиш стегнат, такова. Както едно време е било. Тогава съм бил на... През Да, социализма. да, еми тогава имаше Ма това е... качествено... Храната беше качествена. Имаше български държавен стандарт. Поне това го спазваха. Спазваха го, но като дойдаха синята идея или кои бяха там, те са пак комунисти. Такива комуняги, измислени, не комунисти, комуняга. Измислени и унищожават. Ликвидационна комисия ликвидират. Там в никоя държава няма да ликвидират собственото си селско стопанство. Ама никъде го няма. Аз и първото видео мисля, че го казах там. Филип Димитров и Жени Митев Желев. Да. Те бяха и за тях има други, които се крият. Те не са само двамата. Така е по-лесно да се унищожава, а да се създава. Ами не знам, значи... То, който създава, обезмисля ти труда. Според мен хората най-добре да спрат да купуват на промоции разни бокуци. Ами да. вериги. И тази дума промоция, къде измислиха? Ами да си подбират храната, Да подбират, да. колкото могат, нали сега. Погледнете тортите, бе. Торта без масло не е торта, бе. Аз затова съм ги питал. Ама то не е Че само... няма стандарт торта без масло. Ама, виж, Каква е тази торта тогава с тези бокуци Ама то отгоре? не е само млечни продукти, Всичкото е, така, да. Всичко... Торта. Има си стандарт за как се прави торта. Нека ти идят правят торти, ако не го знаят, ще им го каже, ще им покаже книгата. И тук аз поне имам книги. И се уча от тях. Човек трябва да се учи. Не, че аз знам. Четиш и преценяваш. Ме прилича тук на един концлагер. Само че... Концлагер, да. Да, и почват с храната. Нали, вместо газовите камери там, дете ги... Да, точно така е. Това само, че чрез храната, Правилно. нали, те унищожава. Да, правилно. То просто е целенасочено цялото това. Правилно е това. И не знам... Под предлог, че населението било много на земята и такива измислени истории. Ама не бе, толкова кратък живота в момента Ами на да. обикновения човек е колкото 50-60 години, изкараш вече, нали, Да. нататък всеки ден ти е Да. Тук рожден пак ден. някой е умрял. Виждаш ли? Корената катафалка мина вътре кой знае. Катафалката. Минава, И това е опа, всеки ела ден. да видиш горе колко има убити. Убити казвам, не Да. умрели. Да, Та- стандарта на живот не е толкова изключително нисък. И не стига, че не е кратък живот Да. тук на земята, ами живеем го като някакви пълни нещастници. Да, нещастно. Знам, бе, не Абе, знам. остави направо
Тие да им ги сипят, тие не знаете какво да правят с тях. Ами не, хора, просто подбирайте си храната и това. Храна не може да се разчита. Не може да се разчита, така че единствено трябва да разчитаме на себе си, като не купуваме. Подбираме храната. Да. И да не се хвърляме толкова на тези промоции, защото те, за да го пуснат едно нещо на промоция, значи трябва веднага да свети лампичката в главата, че има нещо нередно в това. Да, това поне можем да кажем, нали, поне да са хората да се предпазват по това е официално излезна. Официално го обявиха. Почти 13 000 тона фалшиво сирене са произведени в България и продадени през 2024 година според данните на Министерството на земеделието и храните. Тие организации, дето да проверяват там. Ама няма и последствия. Вземат пари за тая работа. Добре, никаква работа. Добре, като е направено това сирене, кой го прави? Имало 30 тук производители, дето го произвеждали това фалшиво сирене. Добре, айде, действайте, айде. Фащайте ги 30, колко? 30 производители? 30 тук в България. Дойдете за това. Ама не може, защото те са вързани с властта. Естествено. Ами те са най-вероятно това са касички на партийните. На партиите. Оттам идват проблемите също. Основата, генези са тея. Да. Същото и строителството. На пътища и такива работи, това са една мафия. Трябва да е държавно. Там не можеш да крадиш, защото ти викат държавното крадиш. Не можеш да кради. Там си има стандарт, колко ще е асфалта, колко ще и така ги работиха тия работи. Накрая и железниците тръгнаха да вземат. И всичко е съсипано. Да, и правиха нарочно там тия атентата, дето изгориха вагона. Знаеш какво? Гледах едно клипче в интернет, гледах, като каза железници. Един човек, мисля, че линията Перник-София беше. Да. Железопътната линия. Да, имаше. Да, снима как отдолу вече всичко е изчуряло. Ръждясало. Ръжди, болтовете не стегнати, клатеца, не държи. Веднага влака, като мине оттам, процента е голям за происшествие. Да излизне от релсите, както и излизат от релсите. Но то е това, защото не се поддържа. То е толкова незамарено всичко, че нямам думи. Тие там... страшно е. Навсякъде държавата е... Държава, те говорят държава Африка, обаче самите хора, те дето се мъчат, искат да управляват. Колко смешно звучи. Искат да управляват, той не мисли. Той изобщо не мисли. Той, ако иска да управлява, първо няма да развалят заводи, фабрики и такива работи. Производството няма да го развалят. Положението в момента е супер трагично. Бюрокративна машина. Системата Мой човек, тя вървеше от социализма, тази системата Мой човек, но сега много изби. Аз тогава пак критикувах, баща ми викаше, критикувай смело и си вземай турбичката и отивай на село. Понеже той има там в завода, правиха стачки в социализма, има го написане във вестника, ще го пише. Някой път... И него ще напише да видите, че не е било... Предлагам някой път негови раз, нали, той си стихотворение е пишел човека. Така от време на време, примерно, И наистина го пратиха на село. Така беше. Да цитираш, нали ги имаш някъде записаните неща? Имам ги, имам ги. Трябва една книжка да направя с неговите стихотворения, такива работи. Защото са много интересни между другото. Той не е някакъв поет, но... Така, простичко написано, разбираемо. Хубаво. Работническата партия. Той беше работник. И към профсъюзите беше и ги гонеше много тогава. В завода, недостатъците в завода, защото той навсякъде има недостатъци. И едно време много, така, но все пак такова нещо като... по-добре от сега. Даже повече от 100. Никой не е мисъл, че ще... Няма, че гледаха такива нихилисти. Не нихилисти, той толкова му е... Той гледа, той да е добре, да се качи в колата и конска паца се казва. Така конска пацата седи и гледа напред, той не може да види наляво и надясно. Ма такава измама с нас, като се прави, че право... И после отиде... Хора, отваряйте си очите и бъдете внимателни. Американците и те се намесиха тогава. Не се доверявайте. Правиха най-различни такова. Имаше един сено, който там говореше глупости и той... Аз ти казвам, те не са такова, пък камо ли. Навсякъде има недостатъци. Не знам, може да се противоречим малко, защото всеки гледа себе си. Добре ще гледа себе си, то отстрани всеки гледа да го излъжи, всеки гледа да го измаме и той човек се затваря в себе си и само себе си гледа. Ама така не може. Защо е така? Като цяло трябва да... Това е... Да се разчупи тази обвивка. Те го правят, раздели и владей. Те римски такова поговорки.
Правят го повече партии. Ами те да има... хората са били същите и преди там. Ами има ги... Стотици години са били същите, да. И както и сега. Има го, Човек че го пише още 905 година, тая бяха и написали тук, нали четахме такива. Интернета там, тая 905 година, същите работи. Да. Еми добре. И затова, Значи пак стана ще много повторя. дълго видеото. Дълго няма, нищо го съкратим. Да. Добре. Айде, кажи чао на хората. Чао, И да гледайте внимават. и Абе да ни купуват сирене. да мислят Млечни поне. продукти не ги купуват. То е това официално обявено, Да, ама да, иначе и за другите неща се точно отнася. така е. Да. Като цяло да подбират храната, е това. За да се да. чувстват... Те да го подбират, защото те, дето трябва да свършат тая работа, Да. ние вършим. Нали, те трябва да свършат, затова вземат и заплати. Добре. Айде. Айде. Пак ще говорим. Айде.